Ние с мимето много те мразим, а в дъно душата те мразим и не вярваме, че ни обичаш много и не вярваме, че такова тя ще продължи. Чакай. И не вярваме, че кой не вярваме? Не, знаеш какво? Значи ние си мислим, че Полета е по-добра приятелка. Ама то не само си мислим, то е така. И това искахме да ти кажем. Да, нищо друго. Само това отвесе, да ни казваш, че само в Фейсбук знаем, ето направихме ти клип. Ето да, виж. Айде, чао. Здраве. Ние в миналия клип се шегувахме, бе. Шегуваме за много, те обичаме, знаем, че ти ни обичаш. Ама аз това за Поля май не шегувахме, не знам, ще бъдем с малко радост. Искахме да знаеш, че ние много те обичаме и ти да ни обичаш. Да. Това искахме да ти кажем. Сега Радо ще ти каже нещо друго. Да, те снимам. Ами, да. Ама ние много те обичаме. Ама ние си мислим, че повече внимание отделиш на Поля, защото то няма смисъл така да се пишеш на скайпа, понеже ние, нали, за какво пишеш па не на скайпа? Наш стимлител, ние за нас знаем, ама за какво па не ще пишеш? А как че ние много те обичаме. И ни е много тъжно, така. Относно втория клип, ти ще ги видиш после кои са подред. Знаем, че малко те издразнихме за Поля, че там я беше на скайпа, само че го викаме. Ама извиняваме ти се. Не че казвам, че е лъжа, просто се извинявам, ако сме те подразнили. И това исках да ти кажа. Ние сме тук пред една детска, защото ни плаше едно куче, спуках си гумата и... Ма каква гума си спукавам? Еми да, спуках е много страна мека, сразу спаднахме и... Виж какво се случва. Ето тук. Ама ние с мимето много те мразим. Ма в дън душата мразим и ни вярваме, че много ни обичаш. О, тук има некролог! Това е третия клип, който правим за тебе специално. Специално за тебе. Искахме да ти кажем, че много те обичаме, ти ако искаш вярвай. И ние знаем, че ще ни забравиш като тиеш в 8-ми клас някъде. Ама все пак искахме да ти кажем и... Айде, Разо да продължи. Чакай. Дайде! Иди! Дай да го споря пак в глава.